Здравейте, драги зрители! Ние сме от студентски клуб Талонер. Днес снимаме трети епизод на нашия подкаст на тема 6 точки. Аз съм Ева, познавате ме вече от първи и втория епизод. Аз съм заместник-председател на студентския клуб. И в момента с мен е една от новите ни членки в клуба, но и проявява доста голяма активност в клуба и доста го оценяваме. Моля, представи се, Душичко. Здравейте, аз съм Димила. Разбрах, че си... Коя специалност беше? Инженерна екология. Харесва ли ти за сега като за първи курс? Да. Какви дисциплини имате? Просто защото познавам само един-двама от по-горен курс и до там не сме си говорили за това. За в момента като втори семестър имаме по инженерни дисциплини, като техническа механика. А чертани имахте ли? Знание, чертание, да. И как се справяш там? Разбирам. Аз също, като инженерен дизайн, така да индустриален дизайн, съжалявам, навсякъде го интерпретираме различно. Но учим едно и също. Да, ние също учим чертане. Нещо друго, което да ти е сравнително по-трудно там. Освен това... Няма. Днес всъщност сутринта имаше една лекция на една фирма, Дитра. Тъй като аз не успях да отида, там един от нашите преподаватели много искаше да отидем с предоставени възможности и така нататък, но доколкото разбрах, не е имало нещо, кой знае колко за нас, пък за вас имаше ли нещо така да ви мотивира да работите с някакъв софтуер, SolidWorks? Там преобладава. Показаха ни софтуера, доста интересно беше, да. Да ти кажа честно, тъй като в момента като трети курс ние имаме досег с SolidWorks, наистина ни е доста по-лесно, отколкото AutoCAD или други технически или 3D визуализатори и така нататък. Ти спомена, че ходиш на курсове по масаж. Ти кога започна? Преди около 2 седмици. Харесва ли ти смисъл какво горе-долу правите там? Няма да изпадам в подробности, защото то се води като извънучебно занимание, обаче пък ти харесва, щом си го записала. Точно така. Аз като цяло записах цялостния курс, защото това си ми влича и искам да си го изкарам. То ще ти е като друг такъв бизнес мислиш да направиш, така ли? Или да работиш към фирма? Като професия, да. Но това е успоредно с това, което учиш в университета ли? Да. Това ще е много готино. Аз те разпитвам така, не заради друго, ми просто защото и аз се интересувам също. Интересен факт за мен е, че аз всъщност имам опит в масажите без да съм изкарал нито един курс, просто защото сме едно многочленно семейство и всеки си има своите нужди. Всеки със своите болешки. И така, за народните танци, кои хора знаеш, кои не знаеш, евентуално. Имаш ли някой, който да не знаеш към момента? Все пак си го тренирала 10 години. Аз ходя на танци, не на хора. Разликата Така да е, голяма. да, извинявай. Но ако тръгна да изброявам, сега няма да ни стигне. В момента като първи курс, сега като караш и допълнителните уроци в различни направления, справяш ли се да ходиш на университет, да ходиш на курсовете? За сега се справям. Хобита? Или само за това намираш време? Това са ми хобитата. Танците, масажите. И аз, в принцип, имах хоби. Просто защото това нещо го учих в училище и вече не стана хоби. И сега просто в различни сфери аз тръгвам да навлизам навсякъде. Пропуснахме нещо, което най-много ни влече. Фотографията. Фотографията, да, той
ние сега предстои да направим изложба май месец. Тъй като времето днес доста ни изненада. Честно казано, радвам се, че не празнувах 1 април, защото целият месец се очертава да бъде една цяла шега. Защо заваля сняг? Значи, просто това ума ми не го побира. Хората преместиха часа с 1 час напред. Ние се върнахме с 1 сезон назад. Ти ходи ли на университет тогава? Да. Аз не ходих. С шалчи, шапка, всичко. Не. На мен просто още от пороя ми бяха подгизнали и бутуще, и маратонките. Нямаше как просто да отида в понеделник. По чорапи освен. Ами, всъщност, да, аз в личен план също не съм те питала как се реши да... Да, всъщност ти харесваш много фотографията, да. А откъде разбра за нас? Смисъл, кой те накара, кой те помоли, така, как да го нарека, да се присъединиш към нашия клуб? То всъщност никой не кара на сила, ама... Разбрах от един член на клуба, който чакаме в следващия подкаст. Катята. О, да. Ще се запознаете с нея в следващия епизод. Така. По принцип, предстои да дойде и още един гост днес. Нашият мил Вики. Вики, здравей. Здрасти. Откъде идваш ти? Бях на упражнение до 5 По кое имаш упражнение днес? по компютърни мрежи. Сега... Имате ли някакви проекти сега към края на семестъра? Има още 1 месец. Някъде там препират ли вече с задачи? Ами не, този семестър ни е по-спокойно. Правим тестове през 2 или 3 месеца и имаме възможност да се освободим от 3 от 4 изпита. Ами той при нас горе-долу така. Нашите задачи са по-практически. Уж... Не, ще си замълча. Тук в името на целия курс ще си замълча. Имаме само практически задачи. И като цяло, да, не е чак толкова натоварващо. Тъй като аз миналата година не ходих толкова на университета и всъщност нещата ми се насъбраха твърде много в последния момент. И тогава, нали, всеки имаше 50 на 50 мнение за това дали е натоварен семестъра, дали не е натоварен. Аз тогава нямаше как да взема позиция, имайки предвид, че аз си вкарах автогола да не ходя на университет и да си кажа, аз това мога да го направя за 2 седмици, защо не? Откакто вече редовно си ходя на лекции, на упражнения и всъщност се бутам и в лекциите на фирмите, дали ме засяга, дали не ме засяга, покрай събитията, които трябва да снимаме от клуба, доста научавам, доста пълноценно се чувствам, доста на време си правя нещата. Доволно. Съветвам ви и вие правете това. Не можете да си завършите 5 задачи за 2 седмици. Повярвайте ми. Това е моят съвет към момента за моята заетост като един леко... Това ми напомня миналият ни семестър. Бяхме малко като в училище. Той сега сме като в училище, защото в понеделник сме от 7:30 идваме с учениците. Но на миналия семестър имахме всеки ден да предаваме домашно, което трябва да защитим точно този ден и ако пропуснеш, нямаш право после да получиш точките и да защитиш въпросното домашно. И това беше за 4 дисциплини, някак бяха разпределени точно в 4 дни от седмицата, които учим. Днес на всеки ден да имаме нещо за представяне. Ами да, вече така постъпват и някои преподаватели. Те просто са видяли, преценили са студентите, все пак и те са били студенти. На всеки му се е случвало да си слага нещата за последния момент. Но или ще ги претупа, ще ги направи некачествени, или ще трябва да изкара
по цели дни и нощи да не спи на енергийни напитки, което не ви съветвам да го пиете. Само в крайни случаи. Аз така през живота си още не съм пил енергийна напитка. Не пия и кафе, Еха. но пия кола. Нищо. Мисля, че колата стига да ти донесе достатъчно енергия, газирана напитка. Аз бях опрела до енергийните напитки също в един определен момент, обаче до 19 годишна не съм пила нито кафе, нито енергийни, алкохол също не бях консумирала тогава. Признавам си, че в училище тогава също си бях оставила нещата за последния момент, но тогава пък имаха достатъчно енергия да прекарвам по цели нощи без никакъв източник на енергия, но пък и тогава и си правех нещата по-качествено, което му навежда на мисълта, че може би хората нямат нужда от кофеин, за да оцелеят семестъра. Потвърждавам. Ако искаш да ме опровергаш, зад камерата е много лесно. Да не извикам Саша. Какво да те питам? Имаш ли нещо интересно тази седмица? Тази седмица... Освен снега, който с Демито го обсъдихме но... Да, тази седмица днес имах среща с... понеже участвам в една менторска програма, всяка седмица имам среща с ментор по 2 часа онлайн. Днес сутринта така се събудих, 9 до 11 имахме среща. Понеже работим по една платформа, днес това е по една моя идея, но днес точно разписахме бюджета и ми показваха един много интересен файл, как да си разпиша приходи, разходи, автоматично да се пресмятат и беше доста полезно. Друго за тази седмица. Утре ще участваме с моите колеги, успях да ги убедя да се запишем за турнира по лига на Tall Play, който е утре. Супер! Да. От колко часа беше? То от 12 и реално не се знае до кога ще продължи, но видях има доста отбори записани. Мисля, че около 9 или 10 отбора. Хора, добре дошли сте да гледате нашите колеги как разбиват почта. Всъщност така баща ми се базика с брат ми, тъй като той също много обича да играе на видеоигри. И баща ми влиза: и какво става? Убиваш ли лошото? Убиваш ли? И аз така базикам всеки. И... в случая ще се бием колеги с колеги, така че не знам кой е лоша, кой е добре, но да. Друго интересно тази седмица. Утре също съм и заедно с теб на една среща. Добре, към че ме ИКТ кластера, да. Не такава среща! Не е такава среща. Да, там обсъждаме доста интересни неща за бъдещи събития, за студенти. Така че... Съвместно с ICT кластера? Да, с ИКТ кластер Варна и съответно с университетите, които са към него, а именно Техническия, Икономическия, Военноморското и Шуменския университет. Момента, в който преценим какви събития ще бъдат и ги обявим, няма да е лошо да проявявате повече интерес и желание, тъй като са наистина много интересни. И се стараем да сме иновативни всяка година. Иначе за тази седмица, освен че днес официално приключих за седмицата университета от към... Да, програма, ние утре не учим. Да, и аз не уча утре. Но на събота и неделя имам часове по... Тоест, в момента карам квалификация за учител по информационна и професионална подготовка и там имам също часове. На програмни езици ли ги учиш? Не, в случая... От базови познания. В случая от университет, към университета квалификацията, за да могат да преподавам в училища, нали, с документ официално. Значи не го караш като... Не, то всъщност... То е задочно обучение на онлайн, поне част от него.
и взимаме различни дисциплини, доста интересно. Някои от тях се признават, ако вече си ги учил, тъй като и понякога преподавателя съвпада, тъй като са с преподаватели от университета, от департамента за професионална квалификация. А, и доста интересно. Аз мислех, че ще е по-трудно, но всъщност доста бързо се взимат дисциплините, буквално за един или два или 4 дена. Имаш примерно от 9 до 16. Различните дисциплини имат различни часове по график, като продължителност, но общо взето за 2 дена минаваш материала, правиш някакъв изпит или някакви задачи и продължаваш към друга дисциплина. Ами, на каква възрастова група им преподаваш, нали? Или Не, така, това в случая е курс за бъдещи учители. За квалификация, да. Ясно. Да. Мислех, че караш директно някаква практика. Не, ще имаме и тъй като за да завършиш квалификацията, накрая имаш дипломен практически положен изпит, практическо положен изпит, който реално трябва да изнесеш урок на някакъв клас в училище, но преди това имаш практика, която не съм сигурен колко часа, но се организира да отидеш в истинско училище, да имаш наставник, истински учител и заедно да изготвяте уроци, съответно да изнасяш на децата уроци като подготовка за изпита. Аз между другото съм се замисляла за педагогика по изобразително конкретно. Сега не е нещо по-директно насочено към моята специалност в момента, но реално заради тези мои качества аз се записах за тази специалност. По математика и по изобразително изкуство, примерно. Аз бих ти предложил да запишеш, например, ако искаш дори да е в университета, тъй като отнема около година и половина, и за да получиш квалификацията, трябва вече да имаш диплома за бакалавър. В случай т.е. при мен е възможно да завърша малко преди да получа дипломата, но ми казаха, че мога да напиша заявление и изпита ми да бъде преместен, така че да го положа, когато вече имам диплома. Тоест, може да изкараш самите часове и оценките, които са ти нужни за квалификацията, дори без да имаш диплома. Още докато си в университета, тъй като часовете са почивни дни, онлайн, нали, то присъствието е желателно, на моменти, понеже много от тях или са истински учители, не се наработят, или имат други ангажименти, понякога не могат. И екипа на университета наистина е, както предполагам по принцип при задочното обучение, са доста съпричастни към ситуацията на всеки и не се създават проблеми, дори да не можеш да положиш толкова голяма ангажираност. Това ми харесва в самия университет. Видяла съм го от много преподаватели, от служители, че го проявяват това нещо. Може би някои хора са съгласни, други няма да са съгласни. Вече зависи от на всеки наблюденията, но... Това, което иска да ти кажа, е, че според мен може да запишеш квалификация по математика и професионална подготовка, тъй като ти спомена, че искаш по математика. Да. По професионална подготовка означава, че ще може да преподаваш т.е. по всякакви предмети, които са свързани с твоята диплома от бакалавъра, което включва, сега не съм сигурен дали ще може директно, например, точно рисуване или изобразително изкуство, но можеш в профилирани гимназии, всичко свързано с техническо чертане, всичко дизайн и инженерни науки. Тъй като нали така завършваш като инженерен дизайнер, доколкото знам. Да, напълно е възможно. Така че това е добра комбинация, с която можеш да запишеш само една квалификация, да вземеш нали, документ и да можеш и по математика, и по, както ти каза, нещо свързано с изобразително изкуство в тази сфера. И така. Ти иначе мислила си да ти е като постоянна професия или да работиш нещо друго, някъде да съчетаваш? Може би да съчетавам, защото аз имам подход с деца и с по-големи възрастови групи и имам подход как да предам самата информация. Може от самата нула, примерно да започна, да правя асоциации и така нататък. Просто го мога.
И мисля да се според мен. развия в това отношение и то са знанията, които на мен са ми предадени още от базови, така да го кажем. Да, най-важното е да се чувстваш готова и да имаш желанието, така че щом ги имаш, Да. вече е супер. Ами, какво друго да те питам? Свършихме въпросите. Саша! Мега учудена. Как те призовах само? Еми, след третото Саша няма как да не се появиш така. Да, очевидно. Здравей, Ева. Здравей! Помогни ми да говорям. Липсваше ми между другото. И ти на Да. мен. За какво ще си говорим днес? Ами, по принцип сме за заедостта на студентите, обаче с теб доста обширно и обсъдихме тази тема и се чудя дали да не направим лек едит, отклонение. Едит, отклонение. Няма български думи за тези работи. Така да е, Отклонение българско. Между другото, някой ми намести тук микрофона. Благодаря на екипа зад кадър. Да. Как ти мина деня днес? Честно казано, добре. Разбира се, винаги може и по-добре. Но силно се радвам, че за първи път в този живот съм участник в подкаст. Да. И много се радвам. С риск твоята приятелка да ти извика Саша. Да ме призовеш. Така, това просто мутва така. Аз съм отворена да ми задаваш каквито и да е въпроси, защото имам желанието да отговарям, така че да, общо взето. Преди, тъй като с Саша половин ден всъщност снимахме събитие на същата фирма Дитра. Те имаха конкретно за електротехническия факултет. Да, майче. Да. Не само, те машини бяха реално. Те машини малко бяха, обаче за машини по-беше ориентирано, може би първата лекция, която беше от 9:30, обаче пък от 1 часа бяха конкретно за електротехническите, защото им показваха какви ли не уреди, как се изработват вътрешно и външно в SolidWorks. Малко се дразнам, че като снимаме събития и трябва да чакаме. И примерно като има такива събития с награждаване, и то просто трябва да седиш до края и да чакаш, защото ти правиш някакви снимки и не можеш да направиш повече от 10 различни снимки, примерно. Може би това е малко дефицит на цялото снимане на събития, ама пък понякога е забавно. Има някакви събития като Роболига, примерно. Роболигата, да. Тя беше много интересна. Да, интересно беше. Честно казано, аз ходих тогава да я снимам. Тогава всъщност си мислих, че съм закъсняла и че няма да успея да хвана награждаването, а всъщност успях и да снимам блочетата, и да снимам участниците. Хубави снимки се получиха тогава. Обаче пък то отне повече от половин ден. Абсолютно. И тогава просто аз имах ангажимент с моите съквартирантки и още приятелки. И тогава в един момент, след 2 или 3 часа стоене, разбрахме, че това награждаване се проточва още, защото, поради причини. И тогава аз съм като ще помолим, който е наличен като познати. То по цял ден да стоиш. За снимчици. Да, пък ние като реално идваме тук с добра инициатива, добра воля и душа и добро сърце, то, как да кажа, идваме тук, защото имаме желанието. Реално не очаквам някой да ми плаща, да не ме разбере някой погрешно, но е факт, че го правим с просто от добра инициатива и пък и ние като хора също си имаме ангажименти, то просто няма как. Но, да. Тоест, със съответната Роболига тогава имаше също много фотографии. Сега дали са били от клубове, дали са били частна практика, така да си правят нещо като портфолио, дали родители на дечицата. И БНТ 1 също снимаха. Аз тогава бях станала от сън, бях се успала. По възможно най-селския начин отидох в университета тогава и само по едно време, както си гледам в фотоапарата, вдигам поглед и гледам камерата на БНТ 1 точно към мен насочена и към супер! Перфектно!
Всъщност аз ако съм пред камера, искам да изглеждам добре, а с тениската на клуба съжалявам. Всички знаете кои сме ние, за какво се борим. За 6 точки! За Очевидно. 6 точки. В момента имам 5 точки, защото съм без тениска, обаче пък Да. съм с добър аутфит и това ми отива на аутфита също. Между другото, аз също си нося тениската, но е в раницата ми, понеже имаше хора, които ме саботираха днес. От това, че не си носят тениските. Опа. И аз реших да съм съпричастна. Иначе съм отговорно дете. Да. Много да ти е го хубаво кажа. худито. Благодаря. Очертава ти очите. Чакай, че тук само усещам от енергия как ме гледат на криво и там в отражението също. Защо накриво? Те гледат с любов. Ох, тези хора са така да. Ох, вие за какво си говорихте по-рано, защото аз малко бях аут от цялата работа. Задавах по-основни въпроси на Мгм. Демито, колкото хората да разберат малко за нея. Мгм. О, да, тя вярно, че не е реално. Да, но за първи нали, път. точно с това всъщност започнахме целият подкаст, защото първоначално сега аз и може би още хора ще се припознаят в моя образ в момента, че още в началото ти губиш си лириката, почваш да търсиш в Да. подготвени въпроси, примерно. Аз преди да снимаме съм като, тези въпроси са перфектни, ще ги следвам един по един. И в един момент съм като Саша! Мисля този епизод да се казва Саша! Абе, честно казано, умение си е това, според мен. В смисъл, може би до някаква степен трябва да ти идва и отвътре. Не е просто да излезеш да приказваш, няма някаква точна формула. Не е като винаги нещата да вървят по плана, но напротив, точно обратното, в 90% от случаите, според мен, мисля, че нещата стават точно по начина, по който не си планувал. Но може би да. Не знам дали не е някакво свише талант, ама със сигурност трябва малко да ти идва отвътре, но това не означава, че не може да се научи човек. Нали, в никакъв случай. Да, реално аз за това всъщност се навих това да ми е за първи път така. Ще ме прощавате пак. Иначе с Викито аз тогава, нали, всъщност говорих за контролни, за проекти и така нататък, тъй като нашата специалност, нали, е по... О, да. Има какво да се говори Има там. какво да се говори. Ами ти много как си хубаво. към момента с проектите? Сега няма да конкретизирам по какво, сега знам ли да. ама... Ами, по принцип, то всички в клуба знаят, че аз съм страшно заед човек, но аз се радвам на едно нещо и се гордея с едно нещо, че винаги успявам да отреагирам и на хората около себе си, и на това, което трябва да свърша, и това, което имам като ангажимент, защото в крайна сметка всеки си има ангажиментите. Аз, примерно, имам и животни, и то не е малък брой, 3 животни, имам костенурка, папагал и куче. Доскоро имахме и гълъбче, но то отлетя от този свят, отиде някъде по-нахубаво място. Да, но имаме животни и, нали, до някаква степен се опитвам да помагаме на семейството. Имам сестра, която вече не живее с мен, и на нея също се опитвам да отреагирам, на приятелите си. И като добавя проектите в университета, като добавя това, че работя, и направо не до тук ми идва, не знам. Но примерно в университета, нали, ако трябва да отговоря на въпроса ти, смея да твърдя, че за сега се справям добре. Пък аз скоро приключвам семестъра, защото съм 4-ти курс. Проблема идва с това, че понякога идва много натоварващо и предвид факта, че примерно живее малко по-далече, повечето ми време минава в път. И примерно времето, което минава в път, аз мога да седна и да свърша нещо. И това ми е малко голяма спънка в момента. Но пак казвам, смея да твърдя, че успявам да отреагирам на всичко, което правя, макар и да е трудно. Да, иначе пак за университета се връщам. Смятам, че там за сега съм добре. Не е толкова натоварващо. Може би 4-ти курс има по-малко предмети. Просто аз като съчетавам още 5 неща и те ми идва на баир. Но иначе, ако трябва да бъда само фокусирана в университета, не е толкова трудно. Лесно е, малко са проектите. Просто вече, нали, хората се ориентират съответно към
дипломна работа или към изпит, накрая, държавен Да. изпит, което вече малко променя ситуацията, но пак има достатъчно време човек да седне да се научи. Да, забравих да кажа, че ходи на тренировки, то по няколко пъти в седмицата. Да. И като цяло, да, относно моите ангажименти, май е това. Ами някакво свободно време от всички тези неща, които избори, все пак човек малко от малко, поне едни 5-10 минути да отдели за себе си, имам предвид. Моменти, в които да се чувства, нали, да не му е виновно всъщност, ще Да. си взима почивка. Това е едно от най-важните неща, които всъщност като грешка го допускат доста хора. Но пък и други прекаляват с това свободно време и се задоволяват с пълно един ангажимент за деня. И са като, аз бях продуктивен днес, само едно нещо свърших днес и това е. Да, по въпроса за свободното време, между другото, аз имам страшно големи огризения на съвестта, когато дори седна просто е така да мързелувам. А пък каквото и да си говорим, според мен човек има нужда дори просто е така да седи и нищо да не прави. Но при мен ситуацията е такава, едно с огризенията на съвестта, ми второ, че моето свободно време реално започва в един през нощта и приключва към 6:30 сутринта. Тоест, това ми е времето, в което аз реално спя, което е ужасно зле, защото здравето е на първо място. Независимо дали е ментално, психологическо, емоционално или каквото и да е, то си е здраве. И да, но да бъда честна, наистина напълно честна, не мога да кажа, че не разполагам с примерно тези 10-15 минути почивка и се старая в последно време да си ги отделям. Даже аз имах един период, в който не излизах с приятели. Аз почти не съм ходила на дискотеки, не да ходя на такива места, да купонясвам, да играя игри. Много, много рядко се случва. И си поставих за цел за 2025 година, ми подариха един планер и там можеш да си пишеш по години, по седмици, по месеци, по дни, по часове, изобщо по каквото се сетиш, можеш да си пишеш план. И там реално си написах няколко цели за всеки месец и всъщност за всеки месец си сложих, че ще излизам примерно сред природата да снимам. Аз обичам много да снимам. Написах си, че ще отида на дискотека някой месец. И да, поставих си го за цел и наистина се надявам това да го осъществя. За сега се получава. И си казах, че ще си обърна повече внимание на профилите, тъй като имам няколко профила в Инстаграм и там си качвам снимки. За сега вървят нещата, но трудно е. Малко ми е трудно. Аз, между другото, аз също си правя такива не хартиени планери, примерно по... Не, всъщност в бележките. В бележките всъщност си записвам аз, примерно някакви определени цели, ти ги записваш примерно за един месец, аз ги записвам примерно за цяла година. Защото от моята гледна точка, всъщност 2024 не я усетих като много ползотворна, което ми беше голяма грешка. Тогава обръщах внимание на неща, които просто нямаха абсолютно никакво значение. И всъщност направих си като списък. И към момента даже го спазвам. В момента повечето неща даже съм ги направила чисто импулсивно, защото аз съм доста импулсивен човек. И да, даже всъщност... Ама ти едно имаш и нов списък за 2025-та, или? За 2025-та имам, Аз мислих, че всичките тези неща ще мога да ги направя в рамките на една година, всъщност по-голямата част я направих сега примерно първите 4 месеца. Което е голямо постижение по принцип. Да, което означава, че трябва да добавям още неща, иначе пак ще изпадна в онази дупка на мързел. Може би. Да, намързел точно. Това на мен не ме е страх да призная. Доста съм мързелива на моменти, но пък в други моменти не можеш да ме спреш. Просто зависи как ще ме хванеш. Има си много такива шантови моменти. Но може би всеки има такива моменти, не знам. Може би не е конкретно само за тебе. Аз мисля, че при всеки, просто при всеки се изразяват в различен аспект. Да, затова всъщност го казвам, защото някои хора, примерно ще седнат, ще си кажат, аз мързелувам в момента, въпреки че има хора, които примерно ще мързелуват цял ден. Да, мързелувала съм 10-15 минути, но съм мързелувала и цял ден. Така че просто не е срамно.
Аз имам Зависи. аз имам един огромен проблем по принцип с това. Когато ми се постави срок за нещо, аз винаги си изпълнявам нещата в срок, нали? Не ме разбере погрешно, но в повечето случаи сякаш сама си го правя, че да го свърша 2 или 3 дена преди срока. А като бях по-малка, много се дразних на това. Вече като пораснах и като ми се натрупаха ангажиментите и просто като няма на къде. И е така. Значи може примерно 2 часа днеска нищо да не съм правила, обаче няма да седна да го свърша, той, че да го предавам примерно седмица по-рано. Няма значение какво е. А напротив, обратно, аз седя, мързелувам си, като стана 2 дена и рязко се досещам, че един вид срока вече наближава и че трябва да го направя, но някак си успявам. Не знам как става. Той аз така всъщност си завършвам някои проекти. Даже някои приятелки ми бяха нарекли академичното оръжие, просто защото примерно 2 седмици, нали, това е максимум, в който аз ще започна да си правя абсолютно всички проекти. И примерно всички ще са до някакъв етап, а аз пък примерно все още не съм ги започнала. Обаче аз толкова вяра да си имаш, разбираш ли? Толкова вяра да си имаш, че ще го започнеш и си завършиш за 2 дена. Да, ти ще можеш, но ще го претупаш. Няма да го направиш цяло. После ще започнеш да се оправдаваш. Да, това всеки студент го прави. Почти всеки. Да. Има си старателни хора. Но просто за такива примери за студенти предстои да каним още гости, още гледни точки, още начини на живот. И с това аз мисля да приключим Третия епизод на 6 точки. На 6 точки. Някои са 6 точки, други са 5 точки, но важното е да сме живи и здрави. Ами аз искам да благодаря също и силно се надявам като председател на клуба, макар вече от другата страна. Едно, че се надявам наистина повече да се включат участници и аз също да се включвам повече като участник, не само да съм водеща. Но да, наистина приканвам всеки студент в университета. Мен не ме притеснява това, че няма достатъчно гледания, в някакъв момент със сигурно ще взема. И се гордея с това, което правим, гордея се с това, което постигаме всички заедно в този клуб. Да приканвам абсолютно всички, изобщо който има желание да се включи и да разкаже за себе си. Може да не е нещо от темите, които сега сме говорили, може да е нещо съвсем различно, стига да бъде договорено с водещите, само това. Така че да, но и аз още веднъж благодаря. И аз ти благодаря. До нови срещи! Чао, чао!